Дойде време за отпуските и установяваме с ужас, че в гардеробите ни са се настанили едни тесни бански. И че миналогодишните бермуди вече не ни стоят по същия начин. Ясно е, че няма време за диета, но пък има начин да се влезе във форма и чрез упражнения, бавно, но и чрез използването на различни машини, малко по-бързо. За това разговаряме с доктор Ана Пейкова, която е дерматолог. Доктор Пейкова, кажете, освен балансирано хранене, по какъв друг начин можем да преборим тлъстинките и целулита? За наше щастие, технологията е много напреднала и в областта на медицината, по-точно в областта на естетиката. И затова заедно с балансираното хранене, заедно с тренировките, които може да си провеждаме в фитнеса, не е лошо, когато имаме излишък от мазнини, да използваме тази иновация. Какво имам предвид? Има вече техника, която стопява излишните мазнини доста ефективно, само с няколко процедури, безболезнено. Казва се криолиполиза. Това е една методика, която е алтернатива на липосукцията, без страничните ефекти на нея, без да има упойки. Могат да се възползват мъже, жени с локални масни натрупвания. Доста ефективна в областта на корема, там където знаете, че мазнината се разгражда най-бавно. Тя е една предпазна мазнина и затова така се разгражда последна в нашия организъм. И общо взето корема и паласките доста ефективно се повлияват от тази технология. Разбира се, могат да се стопяват мазнините във вътрешната част на бедрата, във външната част на бедрата, за бричовете е много ефективна, както и на ръцете. Криолиполизата не е много популярна процедура, така че ще ви помоля да разясните как точно се стопяват мазнините. Нали не се източват, а щом е крио, трябва да се замразяват. Да, това е нова технология, действителност. Чрез нея става едно замразяване до минус 8 градуса на масните киселини, които са в масната клетка. Замразяването на масните киселини води до унищожаването на самата масна клетка, като за съжаление не всички масни киселини могат да се замразят до минус 8 градуса. Има една масна киселина, която се замразява до минус 42 градуса, но пък за щастие не всички хора я притежават. Това замразяване е в рамките на едни 70 минути, като естествено при първата процедура се замразяват само 30%, по-точно се унищожават само 30% от масните клетки и затова е необходимо да се направят 3 процедури в 3 поредни месеца на една определена зона. Но така или иначе можем да отидем на плажа след една такава процедура. Непосредствено след процедурата не е добре да се излагаме на слънце, защото участъка, където е направена процедурата, е леко зачервен. Може да има леко ток 1-2 дена и нарушаване на чувствителността във въпросната зона. Може да отидеме на плаж след няколко дни. Естествено, като използваме слънцезащитен крем. След като се унищожат тези масни клетки, в рамките на 2 до 3 седмици организма просто ги изхвърля от организма. Тоест изчишкваме ги? Да, общо взето ги отделяме. Но задължително трябва да се спазва и хранителен режим, защото знаете, че масната клетка се раздува над 100 пъти. Тя може да си увеличи своя обем, така че ако ние продължим да прекаляваме с храненето, тази мазнина ще се отложи в останалите 30%, които все пак остават в организма. Болезнена ли е процедурата? Защото 70 минути болка не се издържа лесно. Не, процедурата не е болезнена. В началото се усеща едно леко стягане, защото накрайника засмуква нашата масна гънка и поставя между две пластини, които изстудяват. Естествено, слага се една предпазна марля, която е напоена с специален разтвор, който да предпази кожата от изгаряне. Има ли някакви противопоказания, кога не може да се прилага криолиполиза или някакво възрастово ограничение?
Възрастови ограничения няма, по-скоро има противопоказания, свързани с общото състояние на организма. Хубаво е човек да няма високо кръвно налягане, диабет, ракови заболявания, някакви метаболитни нарушения, които да са свързани с приемане на лекарства. Хубаво е в началото, ако човек има проблеми със здравето, да се обърне към лекар, да се консултира. А какви са останалите процедури? Има ли, примерно, процедура, която да се прави преди криолиполизата или такава, която заличава целулита с някакъв апарат? За целулит има доста ефективен апарат, който излъчва радиочестота и инфрачервени лъчи. Той, за разлика от криолиполизата, действа на принципа на затоплянето. При него имаме загряване на масната тъкан и нейното последващо разтопяване. Тоест там ефектът е противоположен, но за разлика от криолиполизата, масната клетка не се унищожава. Просто се разгражда мазнината и тя се отделя от организма. Тази процедура с радиочестотата е по-ефективна за целулит, там където имаме и, както знаете, целулита не е само натрупана мазнина, ами имаме и нарушаване на кръвообращението, на лимфообращението, натрупване на токсини в областта на зоната и затова при тази процедура с радиочестотата и инфрачервените лъчи има и вакуум, който задвижва циркулацията и активира и организма сам да се справи с проблема. Има съединителна тъкан, която трябва да бъде разкъсана и тя се прави от въпросния вакуум. И общо взето това е процедура, която е доста ефективна за целулит. Но естествено, ако човек има съчетание от двете, и целулит, и масни натрупвания, и мазнината е в доста по-големи количества, е добре да се направят няколко процедури с радиочестота, за да омекне мазнината, да се разтопи и след това вече да се направи процедурата с замразяването, за да може да се елиминират масните клетки. В идеалния вариант са необходими от 6 до 8 процедури, като радиочестотата се прави един път седмично. Хубаво е да не се прекалява и с нея. Между процедурите с радиочестота могат да се правят антицелулитни масажи, може да се прави липомасаж, доста ефективен, за да може да се раздвижи кръвообращението и разтопената мазнина да се отдели от организма. Съществува и друг апарат, който подсилва ефекта от фитнеса, т.е. упражнения 20 минути върху него се равняват на час и половина тежки вдигания на тежести в фитнеса. Вибрационните платформи, защото те са най-различни, наистина те дори могат да заменят усилията в фитнеса при хора, които имат проблеми с ставите, хора, които имат проблеми с здравето, с сърцето дори, защото самите вибрационни упражнения на тези платформи не натоварват кръвообращението и сърцето. Заставаме на една такава вибрационна платформа, тя произвежда вертикални вибрации и стоейки на нея или правейки упражнения, всъщност ние стягаме мускулатурата. А знаете, че когато мускул е стегнат, естествено и самата зона и тялото като цяло изглежда доста добре. Задължително е обаче тези упражнения да се правят под насоката на кинезитерапевт, защото все пак има различни степени на тези вибрации и в началото е добре да се прецени как точно да се натовари мускулатурата. Заставайки по определен начин се тренират отделни мускули, т.е. може да се тренират мускулите на корема, може да се тренират мускулите в вътрешната част на бедрата. Знаете, че отпускането във вътрешната част на бедрата е много трудно да се стегне, защото там мускулатурата е много тънка и финна. Пациентите си мислят, че като правят активни упражнения по-ефективно натоварват мускулите, но общо взето е достатъчно дори само да се стои в една определена поза, за да се натоварва определена мускулна група и да има достатъчна ефективност. 20-25 минути са необходими, 2 или 3 пъти седмично. Дори ако човек не е с наднормено тегло, той не се изпотява от тези упражнения.